Savaşırken, savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar. Düşe kalka yaşanırmış öğretir yıllar. Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyordu, içinde yoktum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. Kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Geceydi ruhum, gün misali gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgardım estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdanı тяхте вече са тук. Тук са на тяхната любовна сцена. Стартът на техния съвместен, прекрасен семейен живот. Музиката
дава този прекрасен инструментал, защото е срам и яшар. Време е да връча ножа, с който ще нарежете вашата прекрасна сватбена торта. Хванете го заедно. Нарежете вашата прекрасна торта заедно и всичко в живота. Е слада, колкото е сладка вашата сватбена торта. Energy, shock, shock, shock.
Ayrı solo. Haydi ablama gelsin özellikle kabadan orijinal mol. Haydi kabam sol. Set Toç Kız Orkestra. Solo, solo. Özellikle en tarikat çocuklarımıza, uşaklarımıza gelsin. Haydi şişi. Thank you.
Hayatımıza öğretsin. Mas, masırda gümlesin. Bizi çekemeyenler illesin. Nasıl yaşanır? Hadi be babam, oyna bana yanda. Hadi be nine, oyna bana canda. İnsanlı barbari. Haydi kabadan gelsin şişo. Haydi bakalım. Bremen, original olsa Germania. Haydi şişi. Germania. Thank you.
se točki. Yaşa yaşa. Yaşa za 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 za. Sağ olun, varalı. Tamam. Hadi babaya gelsin aç kıta. Annemize gelsin. Ayrı Çaralı oynaması gelsin. Mm-hmm.
Şarkı melek. Thank you.
Sesli namino, ajde pokušamo devetko originalno. Ajde. Yaşa Sato! Sen!
sana çocuğum uymuyor, yüreğimi yakıyor. Bundan sonra sensiz ben olamam ya.
kalbim aşkınla. Bebeğim, bebeğim, le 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 le. Buldum aşkın en güzelini. Bunu bil, bunu bil. Bebeğim, le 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 le. Yandı kalbim aşkınla. Bebeğim, bebeğim, le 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 le. Buldum aşkın en güzelini. Bunu bil, bunu bil. Bebeğim, le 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 le. Gerçek seni ben sevdim. Sana ömrümü ben verdim. Vazgeçemem ben senden sevgilim. Her şeyim le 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 le. Bundan sonra sensiz ben olamam, yaşayamam. Kendime başka bir dünya kuramam. Bebeğim le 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 le. Yandı kalbim aşkınla. Bebeğim, bebeğim, le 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 le. Buldum aşkın en güzelini. Bunu bil, bunu bil. Bebeğim, le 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 le. Yandı kalbim aşkınla. Ресторант Масала, град Варна, днес на 6 юли 2024 година. Именно днес, на тази прекрасна дата, уважаеми дами и господа, скъпи гости, наши прекрасни младоженци Есра и Яшар се обричат един в друг и стават семейство. Хората, които ще бъдат най-близо до тях, естествено, са техните кумове Елка и Янко. Дами и господа, аплодисменти! Нека да чуя вашите аплодисменти, дами и господа, за малкото семейство и за техните кумове. Ето ги тях, те вече са тук. Тук са на тяхната любовна сцена.
стартът на техния съвместен, прекрасен семейен живот. Скъпи мъдоженци, уважаеми и кумове, за мен е изключителна чест, радост и гордост да ви посрещна и да ви приветствам с добре дошли. Има три ленти, които в никакъв случай не са препятствия. Това са символи, съдържащи искрените пожелания на вашите родители, на вашите роднини и на вашите приятели. Първата лента, скъпи младоженци, е бялата лента. Белият цвят символизира всичко чисто в човешките отношения. Както знаете, една бяла дрека човек може да облече веднъж, лесно се цапа. Точно това прави белият цвят за неповторимо красив. Символ на хубавата женска рокля. Под аплодисментите на всички гости, преминете под бялата лента. Аплодисменти, дами и господа! А сега, скъпи младоженци, пред вас е червената лента. Тя е ярка, тя е красива, като любовта. Онова чувство, което споделяте днес и ние всички, които сме се събрали тук днес да празнуваме вашето сватбено тържество, ви пожелаваме от сърце да запазите любовта между вас ярка и силна, като тази червена лента. Преминете под червената лента, аплодисменти, дами и господа! Скъпи младоженци, третата поредна и последна лента пред вас, както виждате, е синята лента. А синият цвят символизира мира. Много мир и сговор да има във вашето семейство. Синият цвят е цветът на небето. Нека над вас небето да бъде безоблачно. И ако все пак има облаци, което е нормално, те да бъдат много, много, много плодоносни. Преминете под синята лента, аплодисменти, дами и господа. А сега, преди да продължим с нашите ритуали, уважаеми дами и господа, скъпи гости, аз бих искал символично да им задам един въпрос. Въпрос, на който съм сигурен, че те са си отговорили отдавна и са си казали онова много искрено, пълно с любов, да. Но ние, вашите гости, скъпи младоженци, бихме искали да чуеме още веднъж вашето устно съгласие за това, че сте съгласни и по собствена воля и желание създавате това прекрасно родители. Аз, водещия Сабина Зенов, както и оркестър Метин Тайфа, да бъдем свидетели на онова да, което е супер искрено и пълно с любов. Нали така, уважаеми дами и господа, искате ли да чуете отговорът на моя въпрос? Да чуя вашите аплодисменти, ако е така. Искат. Така че, уважаема Есра, приемаш ли този мъж до тебе на име Яшар за твой съпруг, за един дълъг семейен живот в добри и лоши дни? Да! Аплодисменти, дами и господа! Вие, Яшар бей, приемате ли Есра за ваша съпруга за един специален семейен, съвместен и много, много щастлив семейен живот? Да! Аплодисменти още веднъж! Искам да се обърнете назад и да погледнете това семейство, което стои на полусъединител там и очаква да дойде при вас, защото те са хората, които цял живот обещават да бъдат най-близо до вас и да бъдат ваши най-верни съветници. Уважаеми кумове, уважаеми кръстници, скъпи официални свидетели, заповядайте тук при малкото семейство. Дами и господа, аплодисменти за Елка и Янко! Желание създава това семейство. Да. Аплодисменти за кръстника, дами и господа. Да чуем и кръстницата. Да. Браво, браво, браво. А сега, скъпи младоженци, след като чухме този прекрасен отговор от ваша страна, е време да поставите онези хълки, които символизират безкрайния щастлив семейен живот. Пръстените, които не бива и не трябва да сваляте от вашите ръце. И когато срещате на каквото и разстояние да бъдете,
и ако не сте близо, да се чувате и да се обичате безкрайно много и искрено. Заповядайте, поставете вашите на младоженеца. Той поставя брачните кълки на малото семейство, а бащата на булката ще отреже лентичката между тях. Не реже. Така че аплодисменти, дами и господа, стимулирайте бащата на мулката с много аплодисменти. Алкаш, алкаш, литвен алкаш, геси! Колеги от комплекс Масала, дали я разполагате с режеща ножица? Вие също да допринесете за щастието на малото семейство. Ако ще ви бъдем много благодарни, да ви я донесете. Междувременно, докато очакваме ножица, време е, дами и господа, нашите прекрасни майки да посрещнат малото семейство по стар традиционен български начин с хляб и мед и хляб и сол. Естествено, първо, майките на младоженеца посреща малото семейство с хляб и мед, за да им е сладък живота и от сладост никога да не се отърват. Стъпваме към захранването с хляб. Да видим първия зона към кого ще бъде отправен от страна на майката на младоженеца. Естествено отива към нейната снага, която от днес нататък е нейна дъщеря. Момент. Момент пълен с щастие, с гордост. Гордост, която майката на младоженеца не може с думи да опише и пожелава на всяка майка да изпита това щастие, тази гордост и тази тръпка. Да види своя си като младоженец и влюбен, виждайки половинката му, бъдещата му, вече настоящата му съпруга до него. А сега майката на булката, разбира се, посреща малко семейство с хляб и сол. И когато си хапвате, скъпи младоженци, от хляба и солта, никога не забравяйте, че не сте по-големи от хляба и няма да сте вечни като солта. Затова бъдете добри един към друг. Правете си много компромиси и създайте едно сплотено и щастливо семейство, което да радва вашите родители с внуци и правнуци. Сега е време официално да отбележаме този ваш семейен празник, естествено с отваряне на бутилка шампанско. Кръстникът, на него се пада честта да отвори бутилката, да видим как ще се справи. Може да го аплодирате, дами и господа. И абсолютно професионално се справя той. Браво! Thank you.
дети, уважаеми кумове и много уважаеми родители. Пожелавам ви да имате много такива красиви и щастливи поводи в живота. Да ви се налага да гърмите много бутилки на 6 юли, да се събирате, да гърмите една бутилка шампанско и да си спомнете за този прекрасен ден. На здраве, скъпи мъдоженци, уважаеми кумове, бъдете щастливи и изпийте шампанското до дъно. Ще имам живота. Има ли капки в чашите? Мъдоженец, явиш? Явиш в чашата на твоя съпруга, дали са останали? Останали са? Сега е момента да покажеш, че ти си нейната подкрепа и нейния гръб. И ще я подкрепеш за всяко едно начинание, изпивайки съдържанието от нейната чаша. Браво, аплодисменти! А сега, тъй като хората казват, че е шуперното носи щастие, без да гледате назад, съвсем внимателно, хвърляте чаши през рамо на три. Хвърляте, хвърляте, хвърляте. Аз поглеждам заедно с оператора и да ви кажа, много са парченцата. А хората казват, колкото са парченцата, толкова да бъдат и клопенцата във ваша дом. Колеги, благодарим ви. Всеми мъдоженци, почти приключихме с ритуалите. Остана един. Той е много малък, но всъщност е пълен с любов и е много искрен. Нарича се... Как се нарича, кръстник? Я кажи последния ритуал, как се нарича? Горчиво! Точно така, горчиво, скъпи мъдоженци! Очаквам мен целувката. Аплодисменти, дами и господа! Браво! Браво, браво, браво! А сега, уважаеми дами и господа, скъпи гости, време е официално да открием това сватбено тържество. Разбира се, това става с първия сватбен танц на малко семейство. За целта ще помоля да освободим Дансвинга напълно, да останат само младоженците на Дансвинга, за да може оркестър Метин Тайфа да изпее една прекрасна. İsa'yı yollayız.
Никога не се разделите. Това ви пожелаваме. Алкаш, сега вижда, вижда, алкаш герсик, гени на тема, да? Сало. Сега, младоженци, преди да продължим напред, искам да ви попитам от колко време се познавате и сте заедно като цяло и откакто имате връзка. Долу горе колко време. 3 години, каза Вулгата, дами и господа, това заслужава аплодисменти. 3-годишна връзка на финала, това прекрасно сватбено тържество. Пожелаваме на всеки да изживее тази тръпка. 3 години връзки и сватба. Обаче, един въпрос имам. Кой командва това семейство според вас? Вулгата каза мъжа ми. Обаче се усмихва лекичко и хвори си. Вика, бе, мъжа ми. Ама така си мислиш. Шегувам се, разбира се, има един символичен ритуал, който му казва от сега нататъка, кой ще командва. Това е счупването на питата, който отчупи по-голямото парче, той ще командва. Кръстничката или кръстниката да не са да го обичат питата, вие застанете гръб с гръб, за миг и никога повече в живота си не заставайте така. Да видим каква ще ме питата в вашите глави. Клонете със сърце. Да видиме, това беше от парчета на Вулгата. Така че, дами и господа, почти наравно са една идея по-голямо е парчето на Вулгата. Но всички знаеме и дет се вика обществена тайна. Ценител, пазител и ръководител на едно семейство, разбира се, е жената. Така че, да ти е жива и здрава жената, да крепи това семейство. А на нас, мъжете, ни е писано да работим и да носим пари вкъщи. Да са неживи и здрави жените да ръководят семейството. Дами и господа, сега за мен е удоволствие да ви представя хората, които не тази вечер, днес. Свикнал съм да говоря за вечер, малко ми е странно, че много вече сме тук, ама нищо, на здраве. Днес ще ви забавляват и ще дадат всичко от себе си за вашето добро настроение. Вашите аплодисменти с оркестър Метин Тайфа. Аплодисменти за тях! Между нас също е един прекрасен изпълнител, който ще чуем малко по-късно. Амет Татпъ, аплодисменти и за него. А всеки момент очакваме да пристигне и невероятният Сашо Македонеца. Така че, още веднъж аплодисменти за всички тях и нека да започне вече ритъмът и настроението. Заповядайте. Yeah, but I'm not so good, so cool, so
siamo così, siamo amici. Thank you.
Bütün oynayanlara gelsin, bütün misafirlere gelsin. Ayrı Puşo. Sabileri sevenler, düğün sabire selamı var. Herkes buyursun alaya gelsin oynama. Haydi. Yaşa aga, yaşa. İnanet ismi sandosa sat kuvveti. Haydi yaşa. Haydi büyük köçek. Köçeğin adını daha koymadık. Şu kızmışsın. Ne? Köçek'e miau. Hepiniz miausunuz. Haydi. Olabilirsin Svatko kalksın karısından buraya gelsin alaya. Bozdur bakalım ustan. Biri bulacağım bir küçük ha. Hepiciniz miyavsınız. Haydi.
Ани. Романски е кучек, продължаваме оригинално. Çok gübür yapıyız. Peki, Zatveti babim nogu spesial mı kabadan gelsin Betine Gan? Бихме искали да поканим родителите на Булката, родителите на Мадоженеца, кръстниците и всеки, който желае да заповяда на дансинга, да изтанцува един хубав танц на фона на прекрасните изпълнения на Амет Татлы. Алко сар гелсин, Амет Татлы. Hoş geldin. Özellikle Sedai Fagam'dan bütün halka gelsin diye ağamız sağ olsun, var olsun. Bu değerli şarkı en güzel de bu güzel ailemize gelsin. Zaman oldu seni son. Yaşa. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde,
bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldım sarhoş gönlümden, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece anladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım. Kaç gece anladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni özellikle aklıma gelsin. Ben hala yaşarım eski günlerde, her yerde sen varsın unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde, sen beni unuttun. Special olsun Aygo TV Kristi. Aynı zamanda Macarana da gelsin hayretle. Her yerde sen varsın unutamadım. Her yerde sen varsın unutamadım. Özellikle Zanayko Tine Klasik Speciamo. Speciamo Zanayko Tine Klasik. Sosiski Gosti, originalo. Speciamo Zanelli, originalo. Misa Matko, Misa Bin. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlatamadım. Eğer sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlatamadım. Bu aşktan ayrılmam, onu dedi. Ne yaptımsa seni unutamadım. Bu aşktan ayrılmam, gönlümde sen varsın. Olacak bir sıkılma da. Ben hala yaşadım eski günler, her yerde sen varsın unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde, sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşadım eski günlerde, her yerde sen varsın unutamadım. Özellikle alakama gelsin hayretle. Unutamadım. Her yerde sen varsın. Ili muzikalni pozdrav specijalno za najgotinija krstnik i za najkrasivata krstnička specijalno za mladoto semejstvo.
Ak sırtım o ezal miye Se o dobro si pati samo Predamo te Vjerujem što vsjaka duma ti A cel život da te ti vrstat sa slazi Ak srce moje žao mi je Ak srce moje žao mi je Dobri te hora stradat A kak da bada noć Grba nisam zabiva Odej sa niko i nos Predat ja svoj iz doba Da sad i ima ko Da bude drug ne moga Tova je pada moj Ak srce moj Za ovu Ak srce moj Za ovu Специално поздравяваме за гостите, за Денис и за Шерит, които са души от Германия. Специално, живи и здрави, оригинално! Я ще си все. Какви? Ах, сърце мое, Плачеш ли? Със тебе колко сме видяли, знаем си. Чуждата болка я предра, а никой твоята за малко не вида. Ах, сърце мое, жал ли? Ах, сърце мое, до деса никой Предателство и слаба, да съди има кой Да бъде друг не мога, това е бъде мой Ах, сърце мое, за ума Я ще кръсти Ах, сърце мое, за ума Добрите хора страдат, а как да бъда нос? Гърба не съм забива, до днес да никой нос. Предателство и злоба. Zor zamanla bizi buldu Hiç sormadın az Yaralarımızdan buldu Özellikle Agam'ın birinci kızına gelsin Sence ilk adımı hangi biz attı? Her yer Toz dumandı, zaman göz ağrı Kandırdık kendimizi Zaten olmazdı Belki bir oyun Canımız yandı Gitme sonum ağır Diyen dili Kalbim yanar Senin sevda gidiyor yola Birer dayanamam bu dünyaya yaranamam Gitme sonum olur diyen dilim kalbim
ki sevda dünya yalan. Özellikle Seday Fakat'tan bütün halka geliyor bu şarkı. Helal olsun aga. Hedeyin önemli onu biricik kızı için ayrıca. Helal. Siz kimli beni ise bu beni. Special olsun Aiko Tilya Diado. Zatiado Çenko Special. Ali TV Original. Bok te isprati tot sto prime hiç sormadım. Yalvarıp sandım. Sence ilk adımı sen mi attın sen mi? Hanginiz attınız ilk adımı? Her yer toz dumandı. Zaman göz ağrı. Kandırdık kendimizi zaten olmazdı. Belki bir oyun canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum. Her şey yalan. Gerçek bir şey var. Zaten onun ne olduğunu biliyoruz. Önemli olan saygı ve sevgi olsun. Sağ ol aga, teşekkür ederim. Eksik olma canım aga. Evet, ne yapalım klasiklere? Bu güzel aileye ne yapalım? İsteğiniz ne var mı bizden? Zamanu tu semejstvo i pozdrava, listo je kategorično. Za najkrasivo tu semejstvo! Orkestr Metin Tajfa. Gledamo. Ajde, dobrite se. Ako poički ste... Se dai tamburi, cade tu diamo la testa. Dopo se ne è successo, piano dentro ne vida. Stanze tu te, te te te. Se ne è salvo su te, mio corpo. Ubirò un salvo su te, mio corpo. Ama seni koyan top, kıvanda promedi. Sile yasamız o tebe, bugün asamız o tebe. Ama seni koyan top, kıvanda promedi. Sile yasamız o tebe, bugün asamız o tebe. Ama seni koyan top. Dovanda promeni, zireja samo za tebe, umiram samo za tebe, tvoj angel pazitel, s nema dan.
Speciano od Krstička da zavadu se nešto Originalno Ja sam Krsti Ja sam Zetko Ste i da i tam dodi Kde tu diavola bez me Do poslednija si čas Diavodel da ne vidja Svam se do tebe dobro Žive ja samo za tebe Umiram samo za tebe Nema sila koja to Ova da promi Ja si jorom seni niči Eli jorom seni niči Benim aşkom sensin İlk ve son aşkom Sive ya samo za tebe Umiram samo za tebe Ja vas je na pojato, to vada promi Zide ja samo za tebe, uniram samo za tebe Ja vas je na pojato Okej, odzetio specijalno v do sve, sveta gama. Odzetio specijalno za svički gosti. Na... Zetko, pozdravljam specijalno odzetio za krstika. Listo je kategorično. И най-вече за всички гости, които са тука. Оригинално. Ама. Опа! Айдете келе Оте кръстик Оте зетко гинабел Оте мети тайфа гинабел Кръстника, поздравявам специално всички гости, които са тука и двете страни без изключение. Yeah.
Armani. Okay, pozdravim specijalno od Cetija za najkrasivija tatko kazva. Ej, güzel baba için özellikle. Sega. Kakeres Barovia. Kakeres Barovia. Ove patko digina ben. Kakeres Barovia. Kakeres Barovia. Ote tatko digina ben. Özellikle agamın selamı var bütün cemiyete. Ayrıca saygı sonsuz, sevgi sonsuz. Onu seven, beni seven, ailemi seven dedi. İki dakika oynasın. Ha. Of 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 of. Nazar değmesin oğlum ha. Haydi benim oğlum. Düğün sahibi ka gelsin alaya. Vay de Montral, Sampione. Ay de Montral, tekele. Hura no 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 no. Solo alabilirse Günaldan Gossi. Çıksın alaya Günaldan Gossi. Kristen zaten bu garsona. Solo. Özellikle gelini için, damadı için ve bütün misafirlere Besis Köseniye. Original mı? Aka olabilirse Koshi. Çıksın alaya. Oh,
tri de tri. Benim ağam çok tarika, çok kesta. Olabilirse büyük sülü ve küçük sülü çıksın alaya. Rettere rettere rettere. Oh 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 oh. Para para. Oh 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 oh. Para para. Sizde para çok. Çok Metin aga. Solo Şişo Metin, İ Metin Tayfa. Gelsinler azıcık yanıma olabilirse. Şamabiyo Fey. Oh! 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 Babata pristigna. To je naistina babata. Ne baba, daži dede stano reči. Ajde Metin aga. Au. Au. So.